Остават 11 дни до предсрочния парламентарен вод на 19 април. Властта с отчет за свършеното и с тревога за външна намеса на вота. А у нас 223 задържани при 194 полицейски операции. Още за заплахите отвътре и отвън от Десислава Ризова. Добър вечер. Добър вечер. Днес президента Илияна Йотова свика спешно съвещание на всички институции, които имат пряко или косвено отношение към провеждането на предсрочните парламентарни избори у нас на 19 април. Но това заседание стана ясно, че Външно министерство пише доклад за евентуалните външни заплахи, които могат да повлияят на гласуването на българските граждани. Според министъра на външните работи такива заплахи има. Вътрешните заплахи пък са основно за купуване на гласове и корпоративен вот. Затова МВР днес отчете рекорден брой акции, както и рекорден брой задържани лица. Има и фрапантни случаи, като например продажба на глас срещу 8 евро, и всичко това се случва с вписване в тефтер за вересия в хранителен магазин. По темата днес работихме с кореспондента ни от Хасково Мария Георгиева. Вижте обобщението. И днес денят започна с полицейски акции в различни райони на страната. Ана Дундуков, президентът Илияна Йотова събра институциите, които отговарят за изборния процес. Да видим на този етап дали сме изпълнили обещанието си до този момент да проведем нормални, честни, прозрачни избори, така че всеки български глас да бъде зачетен. Основен акцент беше вотът в чужбина и има ли опити за влияние отвън. Във връзка с изборите в чужбина, Външно министерство е създадена междуведомствена работна група за противодействие на дезинформацията, чуждестранната информационна манипулация и намеса. Има ли достатъчно опасения на този етап за подобно вмешателство? Има конкретни случаи, които ние подозираме, че има външно влияние. Трябва, според мен, изключително да бъдем внимателни, за да не създаваме и допълнителни страхове в хората. Няма да има секции в страните от Близкия изток и Иран заради военните действия. На сайта на Външното ни министерство вече има карта къде и какви секции ще бъдат образувани в чужбина. 493 секции в 55 държави. Колко броя машини ще има зад граница и как те ще бъдат разпределени в тези секции? Машините за гласуване извън страната са 130 в 20 държави. Всички машини, които ще бъдат транспортирани извън страната, ще бъдат проверени. Кабинетът днес пък постави фокуса върху търговията с вот и обяви, че задържаните са 223. Да си припомним колко са народните представители. В парламента 240, а ние сме заловили почти толкова, които се опитват да подменят волята на българските граждани и да заменят тези народни представители със свои. А от МВР обявиха, че работят на денонощен режим. Към 9 часа днес тези специализирани полицейски операции са 194 на брой. А от Хасково е постъпил сигнал до Социалното министерство, че в помещение наето от БЧК е имало надпис, че помощта е осигурена от партия. От Червения кръст в Хасково коментираха, че снимката от сигнала е стара и е от събиране на помощи за пострадалите от земетресението в Турция. За BTV новините Десислава Ризова. И преди изборен дебат по BTV, темата външна политика и международна сигурност. Началото е в 8 часа, утре в ефира на тази сутрин.